Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ями Ями. Отново сме в кухнята на Ями Ями и ще приготвим нещо много вкусно и интересно. Това е едно пиле и продуктите за пилето, което ще бъде направен по много интересен начин. Поканил съм моят приятел Наци тук при мен, който ще ми дава инструкции за тази рецепта, която рецепта произхожда от Ловешкия край. И така, скъпи приятели, представям ви моят приятел Наци. Много съм щастлив да споделя, че когато имам възможността да се докосна до кухнята на Ями Ями, която изключително харесвам и на която съм страхотен фен, и също така да благодаря още веднъж за възможността да възродиме нещо много специфично и характерно. Сега ще помоля Наци за нашите зрители да каже за тази рецепта откъде идва, от кога, от кого. Просто кажи малко история, защото това е старо българско ястие, което ние с теб искаме да представим. Аз съм кръстен на моя дядо Найден, който е бил изключителен готвач на времето си в Ловеч. Той е бил първия готвач на Американския колеж в Ловеч, още 882 година основан. И това ястие е било любимо в колежа, но всъщност истината за него е, че то произхожда от старата махала Вароша в Ловеч. Е изключително старо и любимо ядене на местните хора. Много е просто. Това е пиле с ориз и домашна ювка. Мисля, че е време да представим продуктите, които не са много на брой, и рецептата е доста лесна, бих казал. Значи, имаме едно пиле, имаме домашна ювка, която е две чайни чаши, една чайна чаша ориз, малко повече от половин пакетче масло, и като подправки ще използваме сол, червен пипер и черен пипер. Първото най-важно нещо, което трябва да направим, е да нарежем пилето. Така, това пиле не е голямо, не е малко, не знам какво трябва да бъде, но ние сме взели такова пиле и такова ще използваме. Нарежете го така, както смятате, че ще ви бъде най-удобно. Това, скъпи приятели, е нарязаното пиле за нашата ювка, домашна ювка с ориз. Нарязаното пиле вече в тавата, слагаме му сол. Всичко се позволява на вкус, защото рецептата, която имаме, не е упоменато точно количество на солта, на пипера, затова всеки го прави както сам прецени на вкус. Така. Ние ще с Наци обичаме лютичко и ще сложим леко лют пипер. А който не обича лют пипер, да сложи сладък. Сега в тази купичка имам разтопено масло и олио, с което поливам пилето. Количество каквото прецените, и разбърквам така, че да намажем тавата и същевременно да овкусим по този начин пилето. Добре разбъркваме. В тази купа измих ориза 3-4 пъти с цел да измия излишната скорбяла и ориза да не слепне. А пък вие преценете, ако искате слепен ориз, направете си го както сметнете за добре. Така, скъпи приятели, това е една чаша гореща вода, в която ще сложа една равна чайна лъжичка сол. Ще разбъркам и по този начин ще осоля ориза. Изсипвам горещата вода отгоре, след което ще налея още една чаша гореща вода. До тук станаха две. Сложихме две чаши гореща вода. Значи поразмесихме ориза, месото, двете чаши гореща вода. Сега нареждаме отгоре ювката. Сега директно от каната доливам още две чаши врява вода. Измерил съм предварително, така че общо да се получат 5 чаши врява вода. Накрая слагаме бучки масло,
което да се разтопи отгоре. Значи някъде около половин пакет, че може малко повече, че всичко вече е наред. И сега вкарваме ястието във фурната на 180 градуса за 1 час. Да не пропусна, скъпи приятели, Наци ме поправи да ви кажа, че фурната трябва да бъде предварително загрята. Пуснах фурната да загрява и като загрее ще сложа ястието в нея да се изпече. И ястието се пече без вентилатор. И така, скъпи приятели, ето вижте, нашето ястие вече изпечено, готово. Сега, докато още горещо, трябва да му сложим отгоре една кърпа. Какво казва твоята баба Наци за това нещо? Баба, аз имам спомен как го завиваше с една кенарена кърпа и обясняваше, че трябва да си обиколи нивата, както казват за питката. И като мине време, манджата става по-вкусна. Така, в този вид оставяме ястието да почива 15 минути, след което ще се видим отново. И така, скъпи приятели, дойде момента, в който трябва да опитаме нашето ястие, което как се казваше, Наци? Значи пилева роша с ориз и домашна ювка. Се вземем от края. Наци, кажи, като го гледаш така, прилича ли на ястието, което ти всякъде толкова пъти си? Ясно, и ювката е леко хрупкава, просто е супер, страхотно. Така, ето вече ястието в чиния. На Наци му се пада първи да опита, заповядай. Благодаря. Опитай и кажи дали това има нещо общо с ястието, което ти познаваш. Перфектно. Ох, това ми е любимото. Леко хрупка на места, на други е леко по-мокричко, просто е разхож. Я да видя дядо Поп има ли в гърнето бок и аз да опитам. Много добре, аз обаче искам да опитам и от месцето. Това е, скъпи приятели, ястието, което получихме. Всеки може да си го направи. Изглежда не зле, обещаващо. Ако ви е харесало видеото, ставете по един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои, бъдете здрави!